Показвам как бързо и лесно се премахва фон от даден очертан обект. Първо зареждате картинката. Второ, ползвате лупа. Командите за лупата са Ctrl плюс увеличаване, Ctrl минус намаляне. Другите команди са задържане, Ctrl и Alt, проскролване на мишката, напред-назад и увеличавате дадено пространство или намаляте. След това взимате инструмент Background Eraser Tool. Нагласите му размер от 20 до 30 и започвате в малко да навлизате в контура, като изтривате фона. Ако искате вече напълно да изтриете фона нацяло, избирате Eraser Tool, избирате голям размер гумичка и премахвате фона. След като обектът е готов, го местите с Move Tool в дадена картинка. И с лупата увеличавате и наблюдавате какви са остатъците и ги триете с гумичка. След като сте готови, отваряте нов файл, давате му прозрачност, вкарвате си тук по дефолт на картинката ширина и височина, давате OK и трябва да стане ето така. След това запазвате формат PNG и ако сте го обработили хубаво обекта, картинката трябва да изглежда точно така. Това да е крайният резултат.